Привет! Идеята на днешното видео е да сметнем горе-долу колко излизат 30 грама протеин за различни хранителни продукти, като няма да го правим на ум. Направил съм една хубава таблица в Google Sheets, която ще споделя в клипа. Всеки може да си направи копия на нея, ще ви покажа как. Може да си добавяте нови продукти, да си смятате цената за 30 грама протеин. Дай ще ви покажа как може да смятате за друго количество протеин цената, ако ви интересува. Добавил съм някакви базови продукти, които ще разгледаме. Добавил съм колко е цената за тях, като съм ползвал някаква осреднена цена, не напълно точна. То е ясно, че има различни видове. Ясно е, че има храни на промоция. Ясно е, че някои ще предпочитат да си купат един вид, други друг вид. Аз съм сложил някакви горе-долу среднени цени, които виждам по магазините горе-долу. Сега набързо ще разгледаме какво съм добавил аз. Ще ви споделя екрана си на компютъра и ще ви покажа как да работите с таблицата, ако на някой му е интересно, ако на някой му трябва, иска да пресмята други неща. И това е общо взето. Надявам се да е полезно за някой от вас и да научите някакви работи. Ето я табличката, която исках да ви споделя. Като набързо ще ви преведа и ще ви обясня горе-долу какво представлява. Първата колона е ясна. Тук е съответния продукт, който съм решил да покажа в видеото нагледно. Тук имаме колко протеин има на 100 грама, чисто за нагледно. Не ни върши особена работа, това поле ни е по-важно. Но аз съм го пресметнал, като просто съм умножил по 10, защото 1 кг съдържа 10 пъти по 100 грама. Математика за втори клас. Пресметнал съм за 1 кг. Тук има приблизителната цена за килограм в лева, цена за 1 грам протеин и тук имаме тези неща, лесно може да пресметнем и за 30 грама протеин. Защо 30 грама протеин? Горе-долу това е протеина, към който трябва да се целите минимума за едно ядене. Аз ям между 40, 50, 60 грама понякога, зависи. Това, че ако сте го чували от, така да си каже в кавички, треньори, че усвоявате 30 грама протеин на едно хранене, са пълни глупости, може да си хапвате и повече. И съм общо взето пресметнал нещата, като всичко е с формули и лесно може да си добавяте нови продукти. Отново хранителните стойности са осреднени горе-долу. Не казвам, че са напълно точни, но са максимално точно до истината. Когато промените две полета, може да се променят, като искате. Протеин на 100 грама може да си променяте и цената. И въз основа на тези полета всичко останало се пресмята наново. Виждате, че се променят лесно. Друго, което съм добавил е филтри, които филтри може да изключвате стойности и да включвате стойности, но аз ги добавих най-вече, за да мога да сортирам. Като исках да сортирам от най-евтино към най-скъпо, както ще разгледаме и продуктите. Като съм избрал някакви базови продукти, които ям, някои не са толкова базови и ги ям по-рядко, примерно сьомга, понеже тя е скъпа и не си набавяш супер много протеин с нея, но пък е вкусна, а не я ям много рядко, но също реших да я сметна. Да почнем с дроп, като тук не съм уточнил какъв, съм сложил средни стойности между пилешки и свински дроп. Свинския дроп е по-евтин, има повече протеин, пилешкия дроп е малко по-скъп, има по-малко протеин, тук съм сложил средна стойност, 25 грама протеин на 100 грама, съответно как се пресмята. Цена съм сложил средна 5 лева и цената как се пресмята, като разделим килограма в левове на количеството протеин, което има за 1 кг, съответно получаваме цената за 1 грам протеин, което в случая на дроба е 2 стотинки, което е доста добре. И съответно след това умножаваме по 30. Освен това, дроба има доста полезни неща в него, както се казва, мултивитамина на природата и в него има супер много витамини и микроелементи, толкова много, че ни трябва да го ядете по огромни количества и да го ядете всеки ден. Но един път на седмица не е лошо да си хапвате дроп или по-скоро да е разделен между дните, може да си направите някакъв пастет, който аз имам на канала между другото, скоро мисля да го заснема наново, защото качеството на клипа не е перфектно. Изварям,
Като тук съм взел стойностите за изварата на Олимпус, осреднени. Отново цената е примерна. Ако е на промоция, изварата горе-долу толкова излиза, иначе е малко по-скъпа, към 7 лева килото. Като цяло изварата си е добър източник. Почти вече не може да бие нищо дроба, защото 60 стотинки за 30 грама протеин няма какво да го бие. Като цяло изварата също е добре. И малко по-скъпо от изварата е пилешкото филе, което идва 1,33 за 30 грама протеин. Тоест, дали ще ядете извара или пилешко филе, в цената смисъл няма огромно значение. Тук идеята е, че ще изядете повече извара, за да си набавите 30 грама протеин, отколкото пиле. И затова по-скоро изварата е да добавите обем към яденето си, с което да сте заситени по-дълго време, аз заради това я харесвам. Но обичам и пиле. 30 грама протеин за 1,33 си е супер. Това е една, така да се каже, голяма пържола, 150 грама пилешко месо. Като 10 лева килограма, на Метро редовно може да си купите на тази цена пилешко филе, а и не само на Метро, и по другите магазини. С пилешкия бут за цената абсолютно същото, като даже на моменти излиза и около 8-9 лева, което ще го сложи на 8 лева по-евтино от филето, по-евтино за 30 грама протеин от филето. При бута предимството е, че по-трудно може да го презготвите и става по-сочен, но пък си има повече мазнини и при консумация на по-големи количества бут ще си набавите повече мазнини съответно. Но да, пилешкия бут, като тук говоря за пилешки бут, който е обезкостен и е без кожа. Да уточня, защото предпочитам него, защото така или иначе не ям кожа и кости и предпочитам да не плащам за тях. Той е доста добър източник също. Скумрия. Скумрията много хора са я забравили с навлизането на по-така фейнси риби, така ще кажа, но скумрията е супер източник на полезни неща, на омега-3, също като сьомгата, но цената ще видите примерно, че е 3 пъти по-висока горе-долу, ако не и 4 пъти по-висока. Скумрията има сравнително малко протеин, в смисъл не е малко, добре е, но с нея имайте предвид, че си набавите и доста мазнини, но пък са хубави мазнини. Редовно може да си вземете скумрия на цена 10 лева и под 10 лева, дори охладена. Замразена аз не взимам, но може да вземете много ефтина замразена скумрия. Аз предпочитам охладената, която всъщност пак е била замразена, просто е размразена след това. Като я хванат в траулерите, рибата се замразява на момента, така че повечето риба е, дори която виждате свежа по магазините, е била замразена в някакъв момент и е размразена след това. Друго рибатон, това е супер източник, малко по-скъпо идва от скумрията, но тук нямате мазнини, тук имате само месото, като аз взимам консерви собствен сос и рибата тон общо взето е супер, особено ако си я направите, тя е доста суха, ако си я направите по малко по-така хубав начин, с някакво кремасиране, показвал съм с лук, става супер, това е идеално. Протеин на прах, той също за 30 грама протеин излиза доста добре, като съм сметнал някакъв протеин за 45 лева за килограм с някаква средна стойност, не изолат. 45 лева на килограм може да си намерите протеин без да се притеснявате, даже понякога може и по-евтино да намерите. 1,80 за бърз протеин е супер и е вкусно и може да си приготвяте разни неща с него. Дали е ли гъвня? За мен не, за мен е просто друг източник на протеин и за мен си е храна. Яйца, като тук съм сметнал за 100 грама яйца, което са 2 яйца приблизително, зависи от големината на яйцата. Едно яйце около 50 стотинки, като може да ги намерите и по-евтино, около 40 стотинки. Аз съм сметнал за 50 стотинки, 1 кг яйца горе-долу са към 10 лева. Тук обаче, за да си набавите 30 грама протеин, ви трябва минимум 4 яйца и нещо. И от тях ще си набавите и доста мазнини. Пак са хубави мазнини, не казвам нищо лошо, аз обичам да си хапвам яйца. Но ако търсите по нискомазнини източници, това е пилето. Скира, въпреки че е възхваляван като супер добър източник на протеин, той е такъв, просто е доста скъп. В смисъл, за 30 грама протеин е в
топ в класацията ни, защото на 100 грама има 11 грама протеин. Но тук отново идва друго предимство, че ще изядете 300 грама скир, за да си набавите това количество протеин, което ще ви държи, по-обемно ще ви държи сити евентуално по-дълго време. Като 9 лева съм сложил приблизително, но понякога може да го вземете дори по-евтино, около 7 лева, което стойността му веднага пада доста. На Метро, на Exquisite, ако си купите 6 или повече скира, ви излиза към 20,75, 2,81 скир, което в случая ще падне даже на под 7 лева за килограма. Тоест около 7 лева за килограм даже. Не е под 7 лева. И това ще го направи нагоре в класацията. Тук зависи какъв скир си купите и на каква цена. Телешко често е възхвалявано като супер източник на протеин и да, който обича телешко да яде всеки ден. Хубав източник е. Аз не съм от хората, които обожават да ядат телешко. Ако го ям, обичам да е на някаква яхния или манджа или на кайма, но предпочитам пилето като цяло и дори и свинско. Свинското съм забравил да сложа, като той е хубав източник на протеин, но може да го сложим за просто да ви покажа как може да си добавите нов продукт. Телешкото сурово, тук съм сложил някакво телешко без мазнини, по-скоро нещо като телешки шоу. Цената му е между 18 и 20 лева. 20 лева ще го сложи още по-нагоре. Пак, ако харесвате, добър източник на протеини, но идва два пъти по-скъпо горе-долу от пилешкото. Така че имайте го предвид. Сьомга. Сьомгата е вкусна риба, но за мен скумрията ни отстъпва по абсолютно нищо. Аз съм от поколението, което е израснало, когато нямаше супер много морска риба по магазините. Имаше и дори не съм от морски град, в смисъл, ако сте от морски град, може би имало. Но в Сливен основно имаше скумрия и беше евтин и вкусен вариант да си изготвим нещо вкъщи. Та майка ми доста често приготвяше скумрия по различни начини, които всичките са ми любими. Та тук затова по-скоро я слагам пред сьомгата. И сьомгата 40 лева, даже на моменти е 50 лева за килограм, и 60. Но пък ако си намерите сьомгова пастърва, може да си вземете за около 24-23, което я слага близо до телешкото, но отново е скъпо. Сега какво ще си добавим? Може да си добавим свинско контрафиле, което често може да си купите на цена между 8 и 10 лева, така че сложим 9 лева. И ще видим сега колко протеин има. Така, свинско контрафиле добавяме. Протеин на 100 грама, около 21 грама. Като тук, като добавите, просто си извлачвате и то трябва да ви пресметне. Само едно поле надолу. Както и да е, записа ми пречи, не мога да направя само едно поле надолу. Цена 9 лева и тук просто си фащате двете полета и ги влачите надолу. И форматирането от тая четка си го форматирате по същия начин. Това е за визия. И като искате, просто сортирате наново. И контрафилето отиде дори по-евтино от пилешкото филе за 30 грама протеин. Той е хубав вариант също. Има около 6 грама мазнини на тези калории на този протеин и 143 калории на 100 грама някъде, така че е добър вариант, стига да може да си го сготвите по вкусен начин, защото то е месо, което лесно изсъхва. И ето така може да добавите лесно нов продукт. И тук може да си направите цена за, да кажем, 50 грама протеин. Да просто ви покажа как може да работите с таблицата. За 50 ще хвана ето това, цена за 1 грам протеин, ще умножа по 50. И тук то ви пита, искате ли да продължите надолу? Да. И може да си пресметнете за 50 грама протеин, като тук филтрите ще ги махна, за да мога да ги добавя наново. И ето така имате за 50 грама протеин. Може да си пресметнете, зависи колко протеин ви трябва. Но тя класацията няма да се промени колкото и протеин да сложите, смисъл. Така ще са наредени пак. И това е общо взето, което исках да ви покажа. Остана да ви покажа този файл. Аз ще ви оставя линк в клипа към него. Като няма да може да едитвате нищо, но може тук от файл да натиснете
и да си направите копие, като то ще го запази във вашия Google акаунт и може да си го наименувате по друг начин. Моя протеин, примерно. И така, аз няма да си правя копия, защото си имам това. И се надявам да сте научили някакви неща и този клип да ви е бил полезен, нищо че не е толкова интерактивен, колкото по принцип са клиповете. А сега от мен, чао!